Съответно, трябва да отбележим, че има и други фактори, които влияят за класирането. Всички знаем кои са, не падаме от Марс, всички знаем какво се случва в последните години. Затова държа да отбележа, че в нашия анализ, може да не го споменаваме, но ние сме напълно наясно с другите фактори в нашето първенство. Ние не се крием от тези фактори. Всички знаем по какъв начин се съдейства, всички знаем и по какъв начин определен отбор играе срещу съперник А, когато няма да назовем, и по какъв начин се играе срещу съперник ЦСКА. Като държа да подчертая, че на мен ми харесва това, че съперниците играят максимално мотивирано срещу нас. Аз искам нашите съперници да играят мотивирано срещу нас. Това ми харесва. Но поставям понякога под въпрос тяхната мотивация срещу други противници. Но това естествено е само хипотеза. Ами тази хипотеза има доста сериозни доказателства. Най-вече когато едни отбори в края на първенството излязат с децата с разни скандали. И когато става въпрос за отбора, чието собственик има да плати една доста сериозна сума на държавата покрай български морски флот. Да кажем, че не се страхуваме да кажем за какво става въпрос. Но да, за съжаление трябва да се борим и срещу тези фактори в българския футбол. Но това, което е нашата теза и това заради което правим тези анализи е, че ние смятаме, че въпреки всичко, въпреки всичките трудности, ние трябва да се самоусъвършенстваме. Това, дали тези успехи можехме да ги постигнем най-вече европейските, ако не беше такава година с разни други фактори, не е ясно. Но е факт, че ЦСКА показва израстване в много отношения. Ние сега обсъждаме доста от негативните неща, защо точно се стига до тази неефективност и така нататък, но все пак искам тук да кажа, че ЦСКА определено успява да наложи един изцяло контролиращ стил в мачовете си и противно на твоето мнение, аз смятам, че надиграхме Лудогорец. И това нещо, тази дуспа натежаха и други фактори, натежа по какъв начин ни изравниха. Смятам, че въпреки всичко ние заслужавахме да спечелим този матч в много отношения. Не се оповавам само на статистика, не се оповавам само на тези фактори. Обосновавам се най-вече с самата обстановка и желанието показано от футболистите. Смятам, че тогава нашите футболисти показаха желание, старание и заслужаваха този успех, но поради различни фактори не се стигна до него. Сега, изхождайки от тази позиция, сега ние трябва да анализираме по какъв начин можем да се подобрим и следващия път дори тези странични фактори да не могат да ни спрат. Напълно съм съгласен с теб и тук държа да отбележа, че има едно нещо, което много ни и на мен и на теб ни харесва. Аз виждам едно страхотно старание. Много, много малко са мачовете, в които мога да кажеш, бе, тук подцениха работа. Не, те се стараят. В нито един момент не мога да кажа, че не се стараят. Може би имаше в онзи прослут матч с Сетър, известно подценяване, известен в кавички махмурлук от победата срещу Базел, ако не се лъжа, този матч беше точно след Базел. Случват се и такива неща. Играчите ни много се стараят. И затова по някаква степен мисля, че този полусезон може и да консолидира феновете, защото в крайна сметка виждаш старанието. Не мога да кажеш ми, те не се старат. Напротив, дори и тази статистика показва, че се старат. Самия факт, че имаме толкова много удари в наказателното поле, подсказва, че те се стараят да закарат топката в наказателното поле. Примерно, атестат за липса на старание би било, ако повечето ти удари са от извън наказателното поле. Смисъл, стигнеш там на 3-4 метра и умбиш. Не, те се стараят. Винаги има старание. В много-много малко матчове може да се каже, че липса старание. Бих казал, може би само този с Етър. Старанието го има. Но виждаме и тези данни, които показват, че старанието е едно, но трябва да се подобри и качеството. Ти спомена матча с Лудогорец. За мен имаше още една много ключова причина, защо не успяхме да спечелим този матч. Ние тръгнахме да затваряме матча при 2-1 с смени двама офанзивни полузащитници и нападател,
които смениха двамата ни дефанзивни и офанзивния халф. Ние затворихме матча с Белтраме и Тиаго в средата и Томи Юрич. Значи, водиш в резултата и затваряш матча с нападател и двама офанзивни. И аз този матч го помня как състава на Лудогорец имат един футболист Ману, който просто по права линия минаваше през центъра. И аз не мога да обвиня Белтраме, че не мога да вземе топката. Еми той Белтраме в крайна сметка той не е дефанзивен халф, че да го прави. А той също много се стараеше. Пожелавам му успех. Мисля, че в момента ще играе за португалския Маритимо. Във всеки един матч, в който играеше, момчето се стараеше. Да, може би статистиките му не бяха добри, не случайно беше резерва, но момчето се стараеше. Много трудно мога да кажа за някой футболист, че не се старае. Но тук идва и най-големия ни проблем, който може би ще обсъдим в анализа на играта ни в фаза защита, а именно недобре балансирания състав. Но да се върнем за момента към играта в атака и тук видяхме създадените положения. Сега ще видим чисто позиционно откъде се създават тези положения. А именно, тук виждаме позицията на центриране. Дали е от дясно, дали е от ляво, дали е през центъра. Сега, не случайно цифрата през центъра е много по-голяма. Просто през центъра тук влизат и изключително много хвърлени топки от централните ни защитници, защото ние имаме много мачове, в които централните ни защитници просто е лумбят напред. Официално това не влиза в статистиката центриране, но аз съм броял само случаите, в които топката е насочена поне някъде до границите на противниковото наказателно поле или е прехвърлила абсолютно всички и отишла във вратаря или в аут. Ако примерно изрител по диагонал, това не е броено. Това са броени само топки, които са напред. Защото това е опит за прехвърлящ пас, което влиза по някаква степен като форма на центриране. Дори по някакъв друг начин, но то пак е офанзивен пас напред. Нещо, което на мен ми прави впечатление тук е, че всъщност фланговете ни са еднакви като обща стойност, но процента ни отляво е по-добър. И тук бих направил веднага корелацията с това, което видяхме преди. Брадли Мазико и Грейм Кери, създаващи най-много положения в топ-5 от играчите. И те са играчи, които основно играят от ляво. Добре, Кери имаше и няколко мача, които игра от дясно при Стамен Белчев. Но ето веднага връзката. В ляво ние имаме по-качествени футболисти от към центриране. И не случайно има 10% разлика в точността. Какво мислиш ти по темата? Ами ето тук още един възможен отговор на твоя въпрос, който ме попитам в началото за позицията на Грейм Кери. Още един вариант. Грейм Кери би могъл да играе отясно. Защото виждаме, че макар че се видя подобряване в качеството на играта на Тибо Вион, виждаме, че определено дясно не разполагаме с впечатляващи статистики и очевидно имам нужда от някаква промяна. И при положение, че е доказано Грейм Кери би могъл да играе отдясно, това също е като десен халфбек. Точно така, да. Интересно. Да, това е един вариант, който би могъл да се търси. Другия вариант е някакъв друг футболист просто. Георги Йомов казах, че също е вариант за десния фланг. Напоследък най-често в тази позиция се подвижаваше Тибо Вион. За съжаление, нито при Тибо Вион, нито при Иван Турицов обаче имаше добра ефективност от гледна точка на тези центрирания. И може би това е едно от обясненията защо се налага и тази схема, а не се играе с бекове. Защото самите бекове имат слаба ефективност от гледна точка на игра в атака. Или поне тези от дясно. Защото да, тази кула е от ляво. Визирам точно тези от дясно. Да. Реално, ние имаме и цифри чисто индивидуално за всеки един играч, които ще ви представим и вие ще видите в това видео. Статистиките не са много хубави. Има мачове, в които даден футболист центрира топката над 10 пъти и има едно точно центриране, което не е добре.
Тук е хубаво да уточним в кое броим за точно центриране. Точно центриране, държа да отбележа, че е такова, което топката е изпратена от футболист А и стига до футболист Б от нашия отбор. Няма значение дали футболист Б ще отправи удар. Трябва футболист А да е закарал топката до футболист Б и футболист Б да стига първи до топката. Ако противник стигне първи до топката или тя излезе извън очертанията на терена, това не е точно центриране. Тук мога да дам отново няколко примера, които са в градината на Юнус Санкаре. Имало е случаи, когато е пускано според мен лично добро центриране, той просто не е стръгвал за топката, за да може да стигне до нея. Тук за мен го има момента и с стиковката. И може би не случайно отляво нещата са по-добре. В крайна сметка Брадли Мазику е в отбора от, мисля, че 2 години някъде. Греъм Кери също е от известно време в отбора, докато играчите, които играеха основно отдясно, са все нови футболисти. Съответно, новия футболист не познава движението толкова добре на своите съотборници. Докато по-стария футболист вече знае, добре, Али Сол ще тръгне натам, аз ще му я дигна висока, той ще я стигне. Познанството между играчите е много важно. И ето това е нещо, което също трябва да се отбележи. Добре е да си задържаш играчите, защото те създават дори в прослутата FIFA, която много хора играят, прослутото кемистри или химия. Колкото повече дадени хора играят заедно, толкова повече те се разбират, толкова повече те се познават. Това е във всяка една професия. Ако в твоята медия, в която ти работиш, сменят журналистите през 3-6 месеца, сменят 40% от персонала, ти няма да знаеш как да си вършиш работата. Ти ще кажеш, добре, аз на този му пращах един файл с този шрифт, ама пък всъщност той пък дали харесва с този шрифт, с ония, докато пък си работиш с коректора или редактора от 5 години и знаеш, че този човек харесва този шрифт, това междуредие точка. Вие си знаете вече навиците. Затова тук, ето, това е доказателство също, защо е добре и стратегията, която сега сме поели да не продаваме футболисти е добра, те просто трябва да се познават. Не случайно тук и състава на Локомотив Пловдив се справя толкова добре. Ами те играчите просто там се познават. Вече се оформи стил, но и не продават чак толкова много. Сега ще видим какво ще стане за напред, но при Бруно Акрапович не беше съвсем така. До един момент, първоначално пак го правиха, но все пак. Димитър Илиев от колко време е там? Умар Баев от колко време е там? Дори Салинас, то от миналия сезон. Пак има играчи, които вече се познават, вече се знаят. Докато нашите играчи, особено отдясно, може би с изключение на Турицов и на Енрике, от колко време играят заедно? Следователно и познанството тук е много важно и ето тези цифри го показват. Или казвам грубо, абе играчите, които познават съборниците от по-дълго време, центрират топката по-точно. То е това. Много съм съгласен с твоя анализ, беше много хубаво да го кажем това. Ще ми се да обърнем внимание, че към този момент ти говориш за стратегия, защото към днешна дата ЦСКА няма нито един привлечен нов футболист. И нито един продаден. Точно така, и нито един продаден. Но, за мен, за да говорим за стратегия, трябва да мине повече. Стратегия не можем да определим от един зимен полусезон. Стратегия можем да кажем, ако в продължение на година-две това се случва. Това лято също бяха привлечени доста нови футболисти. Според мен, от този момент нататък, ако ЦСКА иска наистина да гради нещо сериозно, то трябва да запазва гръбнака на отбора си. И действително да добавя нужните футболисти на определени постове. Това вече ще бъде една завършена стратегия как да се подобрим. Ето, вижда се, примерно, имаш нужда от централен нападател, взима се централен нападател. Имаш нужда от играч десен халфбек, да речем, или дефанзивен халф, вземаш точно тях. Не вземаш на килограм, защото ти изпаднала изгодна оферта. По този начин се разбива баланса в отбора, за който ще говорим малко по-нататък. Връщайки се най-вече на тези центрирания, които споменахме, нека да отбележим сега, че това бяха центриранията от игра. Сега тук имаме една статистика,
на статичните ни положения. И на първо място са корнерите. И тук отново виждаме същото нещо. Липса на ефективност. Ние имаме 97 корнера. И от тях имаме 2 гола. Ако корнерите бяха 100, ще кажем, че 1 на 50 си го вкарваш. Но има и друг момент. Ние имаме 34 удара, което прави 35% от корнерите ни завършват с удар. Обаче този удар не влиза. Защото 28 от тези 34 удара са неточни. Или, казано грубо, 82% от ударите ни след корнер въобще не са точни във вратата. Ние имаме 6 точни удара във вратата и 2 гола. Което даже така погледнато е много добре. И 6 пъти си уцелил вратата, 2 пъти си вкарал гол, 33%, супер. Ама когато общо имаш 97 корнера, това не е добре. Какво значи съответно и графата положение след корнер? Отново логиката на центрирането. Играч А е центрирал точно на играч Б от нашия отбор. Какво е направил играч Б? Дали е бил или я е върнал, или просто я е чукнал, или си я е спрял и се опитал да я бие, пък са му избили, не е от значение. Но това пак е важно. Защото всъщност ние не сме толкова зле в центрирането. 45% от центрирането в крайна сметка са точни. Това за корнер не е толкова лошо. Почти кажи речи половината. Все пак достига до наш футболист. Обаче ние не целим вратата. И отново липса на ефективност. 34 удара след корнер, 28 от тях ти не оцелваш вратата даже. Окей, много хора биха казали, трудно е, ами тук за мен е нещо, с което не съм съвсем съгласен. От статично положение, в крайна сметка, топката ти идва от корнер, ти си вътре в наказателното поле. Ти си близо до вратата. Логиката съответно, чисто геометрично, следва, че колкото си по-близо до даден обект, толкова по-лесно трябва да го оцелиш. Ако аз седа и стрелям от 2 метра в теб, ще оцеля, колкото и да съм накадърен. Ако съм от 20 метра, вероятността да те оцеля ще е по-малка. Колкото си по-близо до целта, толкова е по-вероятно да я оцелиш. Ами ние тук, казано грубо, ако приемем, че центрираш някъде около дуспата, значи ние около 11-12 метра не оцелваме вратата от корнер. Да, много често може да се каже, ами той се боричка с друг футболист, да, ама вратата е 9 метра. Ами отново, както ти отбелязва, по-рано вратата не е 2 метра, вратата е 9 и ние не я целим. И тук пак идва проблема, че не се оцелва вратата. Пословично имаше някои мачове, които Матей, който за мен се представя много добре от както ние играем в 3-5-2, той от 4-5 метра някак си успява не просто да не вкара гол, а да не оцели вратата. Както казах, да, защитниците не могат да ги съдят. Тяхната работа в крайна сметка не е толкова да вкарват голове, тяхната работа е в фаза защита. Но тук си говорим, абе, оцели вратата. Нали, оцели вратаря, има хора на гредата, ама оцели вратата. Основното правило в всеки един спорт е просто оцели вратата, дупката на масата на билярда, правилния сектор в дарца, какъвто ще спорт да е. Оцели полето, което трябва да оцелиш. Това е все едно във волейбол да ти дадат за забивка и ти в повечето случаи да не оцелваш полето. Което е странно. Какво е твоето мнение? Ами като цяло аз смятам, че е много важно оцелването и на правилния сектор. Защото понякога, ако си със синшал и оцелиш сектор Г, не се получават хубави неща. Или обратното. Така, извън лиричните отклонения. Да, тук вече камъните са в градината и на по-дефанзивните футболисти. Особено да споменати от теб Юрген Матей, който разни телевизионни коментатори обичат да наричат Матай. Все още не знам защо. Той беше изпращан доста често, между другото, и в предни позиции, особено при Стамен Белчев, ако си спомняш, Юрген Матей. Да. И това, между другото, показва, че нещо доста нелогично. Защото дори когато той беше изпращан в предни позиции, той пак
беше със същата ефективност. Аз наистина и до момента не мога да си обясня този ход, точно той да бъде поставен в Алисопа. В тази ситуация, когато ние търсим обязателно гол. За мен тук хода просто беше, че той е най-високия. Просто той е по-висок от Анто. А някой трябва да остане отзад и Матей е по-висок. А ние вече като я центрираме нагоре, по-високия. Което е, извинявай, че те прекъсвам. Странно, защото пък Валю Антов е човека, който поне се сещам, че вкара с глава корнер срещу Берое. И за мен той е доказал, че по-добре оцелва вратата от Матей. Изключвам мача с Рома в Италия, където за съжаление не е оцели. Но пак това беше с крак, не беше с глава. Това беше, за съжаление, може би една от причините за провала на Стамен Белчев. Пословичното тактическо указание, а то е, ами след 80-та минута Матей застава централен нападател. Защото ние гледахме мачовете и ние виждахме едно и също. В първите 60 минути, докато противника ни е равностоен, ние нищо не правим. Трудно създаваме. И съответно се тръгваше на штурм в последните 30 минути да се обръща мача. Или да се изравнява мача, каквото е било. Ние късни голове почти не получаваме. Но там проблема просто беше, че ние не създавахме нищо градивно през първите полувремена. Ние имахме един период от почти 3 месеца без гол през първото полувреме. Това го бях смятал в един момент. Почти 3 месеца от август до някъде ноември месец без гол през първата част. Което е страхотен проблем. Проблем, който виждаме, че вече намира своето разрешение при Бруно Акрапович. Въпросът е как да се оправи ефективността. Защото в крайна сметка, спрямо всичко, което ние създаваме, гледаме как имаме 26 гола и се чудиш, е добре как? За фундаменталната важност на статичните положения мога само да припомня примера Серхио Рамос в Реал Мадрид. Толкова важни голове в толкова важни ключови моменти. Серхио Рамос не е най-високият централен защитник. Височината не е единствения фактор в това отношение. В това отношение е много важна, между другото, и както и в като цяло в футболната игра, играта без топка. Къде точно се позиционираш и също така много важно за учените ситуации. Много е важно след корнер да се заучават различни комбинации и вариации, за да може да бъде вкаран гол. Не просто да се мята топката и да се надяваш, че нещо ще се случи. Когато говорим за целенасочена работа на треньорско ръководство, това е едно от нещата, в които се усеща определено треньорската работа. Само ще ти напомня отбора на Столк Сити и Тони Пюлис. Там тъчовете бяха корнери. След тези тъчове, колко мачове бяха спечелени от Столк Сити, показва важността на използването на тези статични ситуации. И когато мач се закучи, когато имаш срещу себе си един много затворен съперник, това е един вариант наистина да бъде пробит отбор. Сега, няма да говорим тук за дефанзивните качества на Матей, Антов и останалите, но според мен определено може да се работи конкретно по заучени ситуации с корнери, фалове и така нататък. Използването на тези статични ситуации в наша полза. За мен тук има пак един много важен фактор. А то е играчите да се познават. Центриращия в крайна сметка трябва да познава и движението на хората до себе си, вътре в наказателното поле. Затова и ето тази статистика също ни помага. Ни казва ми, те просто не се познават достатъчно добре. И това е естествено. Гледайки още статични положения, виждаме и статистиката ни от фауловете, където отново виждаме същото нещо. Не уцелваме вратата. Ние имаме 11 центрирания след фаул и от тях имаме само 2 удара и 1 гол. Говорим си за 11 успешни центрирания след фаул. И пак, повече са неточните удари. Дори и тук, съвсем накратко, виждаме, че ситуацията може доста да се подобри. Място, където всъщност сме горе-долу окей, бих казал, че директни удар след фаул. Там даже сме
60 на 40 само процента неточни спрямо точни. Това е нормално, в крайна сметка. Това е статично положение, има и стена. Така че това е нещо, което е нормално. Тук само ви показваме тази статистика за нарушенията, за да очертаем отново факта, че има проблем с ефективността. А при фауловете, както и до някаква степен при корнерите, съществува проблема и с чисто успешните центрирания. При фауловете даже са още по-малко. И сега стигаме до една интересна статистика, която знам, че за теб беше много важна. А именно тази за агресията. Тук, реално, какво можем да видим? Всъщност ние виждаме, че най-грубият отбор, всъщност е последният отбор в класирането, което е естествено. Ние сме на средна позиция, може да се каже. Не сме най-твърдия, не сме и от най-меките отбори. Ние тук сме добре. Какво ти прави лично на теб впечатление тук, гледайки тези цифри? Ами наблюдаваме, че отборите, които не са също, които са от най-меките отбори, с най-малко извършени фалове, също не се намират на толкова добри позиции. А за мен лично, агресията е нещо важно в футбола. Ти много добре го знаеш. Аз лично го прилагам в мачовете, в които участвам. Смятам, че агресията е необходима понякога едновременно, за да вкараш респект в съперника и за да покажеш твърдост. Това обаче не трябва да се прекалява. Сега, тук в нашия отбор имаме няколко футболисти, които не са много дисциплинирани от гледна точка на нарушенията. На първо място веднага в съзнанието ми изникват Амос Югай и Юнус Санкаре. При тях двамата няма особено голяма дисциплина и затова понякога се стига до червени картони. Или картони, които трябва да бъдат червен свят, но да кажем, в някаква ситуация не са показани. Тази липса на дисциплина трябва да се избягва. И, или поне в отбора да имаш максимум един такъв футболист. Притесняваме, че в един момент прекомерното ниво на агресия може да доведе до проблем от гледна точка на това няколко важни футболисти едновременно да отсъстват. Това също е много важен показател, когато става въпрос за агресия. Защото в заключителната част на шампионата някои мачове са решаващи. И ако да речем в матч срещу Лудогорец ти отсъстват, например, Юнус Санкаре, Амос Югай, Георги Йомов е другия, за който се сещам, че понякога си изкарва глупави картони, това ще окаже решаващо влияние. Затова балансът е много важен. Виждаме, че ние се намираме на сравнително балансирана позиция. Мен ме притесняват конкретно тези футболисти да не преминат някои граници и да отсъстват във важни мачове. Тук само съм длъжен да те поправя за едно нещо, а именно, че всъщност дори най-меките отбори, с изключение на Монтана, са Лудогорец и Локо Пловдив, които са на първите две позиции в класирането. Следователно, тук може да се каже, че до някаква степен може би те компенсират това чисто с класа, но и ние не сме толкова далеч. Нещо, което на мен ми прави тук особено впечатление, е в статистиката по получени нарушения. И отбора, който е получил най-малко нарушения, е състава на Берое. Също така, в другия спектър е състава на Левски, който пък е най-фаулирания отбор. Ти имаш една интересна теория за това, каква е тя? Ами, теорията ми е, че в момента Левски не се намира в никак добро състояние и поради тази причина, общо взето, всички отбори се хвърлят сериозно срещу тях, защото все пак те са име в българския футбол и е нормално да в тази ситуация да се възползват от лошото им състояние и всеки да се опитва да, да вземе най-добрия резултат срещу тях. Напълно те разбирам. Тук има нещо интересно,
което пак е атестат за добрата работа на Бруно Акрапович в Локомотив Пловдив, а то е, че Локомотив Пловдив е на четвърто-пето място в графата получени нарушения, което значи, че има класа там и се налага по-често с нарушения да бъдат спирани. Тук си говорим вече за движение без топка, както искаш го наречи. Но това е нещо, което прави тук впечатление. Спрямо нашия състав, ние не сме и от най-грубите, не сме и от най-меките. Тук може да се каже, че ние поддържаме една златна среда. Така да се каже. И приключвайки нашия анализ чисто за фаза атака, бих искал да те насоча към следващата ни интересна статистика. Тя е какво време ни отнема да отправим точен удар и съответно за какъв период от време се налага да вкараме гол. 23 минути ни отнема да отправим точен удар. Това е средната цифра спрямо всички мачове. Съответно и 16 секунди отнема да вкараме гол. 16 секунди е и добре, и не толкова добре. Но пък гледайки секундите за допускане на гол, там пък виждаме, че са 17. Следователно, не и като чисто средно да кажеш ми отнемат ни топката, много бързо ни вкарват гол. Ами не, има немалко мачове, в които атаката на противника отнема доста време. Съответно, това е налично и при нас. Но цифрата, която не е добра, е 23. Тези 23 минути за точен удар. Това със сигурност не е добре. И сега ще използваме този момент, за да направим и лекото прехвърляне вече към играта ни във фаза защита. И нещо, което отново говори добре за нас, е, че на противниците им отнема 55 минути, за да отправят средно точен удар срещу нас. 55 минути. Това хич не е малко време. Следователно, отборно играта ни в защита е добра. Би ли се съгласил с едно такова твърдение?